Предлагаме за продажба стилно обзаведен и просторен тристаен апартамент в престижния комплекс Пацифик 3, разположен в сърцето на Слънчев бряг. С площ от 98 квадратни метра и разположен на 6-ти етаж, този апартамент предлага комфорт и функционалност, които ще отговорят на всичките ви изисквания. Апартаментът се състои от антре, просторен хол с отделен кухненски бокс и камина, кът за хранене, 2 уютни спални, баня с тоалетна и душ-кабина, 2 тераси с панорамна гледка към града. Жилището е в перфектно състояние, напълно обзаведено и готово за нанасене или за отдаване под наем като инвестиционен имот. Комплекс Пасифик 3 предлага отлична инфраструктура и множество удобства. Денонощна охрана и видеонаблюдение. Ограничен достъп и техническа поддръжка. Озеленени площи и басейн с шезлонги. Поддръжка на общите части. Сградата има акт 16 разрешение за ползване. Годишната такса поддръжка е 10 евро на квадратен метър. Цената на имота 88 000 евро. Комплексът е на 500 метра от плажа и в близост до супермаркети, магазини, ресторанти, барове и аквапарк, което го прави идеално място както за почивка, така и за инвестиция. Не изпускайте тази уникална възможност. Свържете се с нас за повече информация и огледи.